Здравейте! Да, днес ще пробваме хора с Омигъл. В Омигъл аз ще изглеждам ето по този начин. С тази маска и сме си пуснали за фон кючек. За да ме разберете, за фон сме си пуснали кючек. Миньоните. Кючек ебание. И почваме! Ало! Виждаме се, май! Не нищо! Сейчас видим фона. Ай, сменили фона. Ай, ще пуснем Дарт Вейдър. Това е мен. Young Skywalker, come my son. Oh, Father, what is this? This is a Vader kitchen. Хората в Омигъл са много недружелюбни. Здравей! Много заминаваш. Не съм виждал Масахиля. Здрасти! Не се пуши, не се пуши! Не се пуши! С маска съм шотна, жил съм по-грозен. Ja, Martin, ja, Martin. А? Hey, zit je toe? Какво каза? Се обиждаме ли? Я да видим какво ще ми пишеш. Това момиче ли си или момче? А иначе по момчета ли си падаш? Momčeta, 12 години имаш ли? pa naj si točno От кой град си? Бе? 15. 15? А, 15 друг прът. Там. Здрасти! Vader, Luke Skywalker. Що не казваш нищо? Ти бот ли си? Това беше бот. Ти да знаеш. Не заби камерата. Тей! Аз видим това. Не. Vader, Luke Skywalker. Това беше готин между другото. Това е песента.
Какво каза? Брат, не ти чувам нищо, ела ти страшната микрофония. Кондуктор Сабиас. Това беше някакъв програмист. О, здрасти! Жи! Так. Колко минути стана? 6:42. На 10 ги спираме. Кажи ми като наближи. Да спираме. Диджея пуска парче на Ивана, а до мен се доближава една попияна. Здравей! Страшен като на змей, попияна е Много си ми сладък, бе! 52 огромни грама силикон, прилича на малък, Батки пасовиш. Здрасти! защото чува, че живота била. Чакай да спрем тази дандания. Как се казваш? Много хубаво име. Аз съм Киро. На колко си? О, супер. Какво правиш този неприветлив сайт? Тук само някакви изроди се срещат. Като тебе? Като мене. Обикаляш. Ага. От София ли си? Или не? Не. А откъде си? Махни си маската, така не е толкова дискретно. Чулю, бе. Махни си маската. Добре, махам си маската. Така съм по-страшен, нали? Даже имам очила. Казане. С тази маска не се диша. Ти си спотива човек. Тук с един приятел правим дивоти из Омига, може да видиш. Да. Дай нещо да кажем. Да продължаваме ли да снимаме или? Моля. Тая дисконектна. Нищо. Стига толкова. Остане 40 да бъде някакво кръгло число. Обичам кръгло число. Готово.